приятели, аз съм Криси и в днешното видео ще чета вашите предположения за мен. Предполагам сте виждали подобен тип видеа, тъй като те са доста, така да кажем, популярни, много хора ги снимат, но аз реших да направя такъв тип видео, защото мисля, че имам този канал от много време и главно се фокусирам над купчетата и не съм говорила особено много за себе си, така че реших да видим вие доколко добре ме познавате, може би, и да ви разкажа аз малко повече за себе си и като цяло да ме опознаете по-добре. Ще чета всички предположения от YouTube, където ви бях помолила да ми ги оставите като коментар. Прочела съм всяко едно предположение, но имаше много, които се повтаряха и затова съм подбрала само така някои, които са по-различни едни от други, за да има нещо малко по-интересно. И сега нека направо да започваме. Предполагам, че обичаш да играеш компютърни игри и предполагам, че ставаш с мисълта да живеят купчетата. Компютърни игри наистина обичам да играя, така че предположението е вярно, особено когато бях малко играех страшно много компютърни игри, а и не страшно много, имах няколко така любими, особено ако беше нещо с нива, обичах да ги минавам. Една от любимите ми компютърни игри беше Minecraft, която знаете, че и до ден днешен е доста така популярна игра. На Minecraft много обичах да измислям как да си правя някакви машини. Имах светове, в които си създавах всякакви изобретения и това ми беше най-интересното нещо като цяло. Там също и оцеляването в Minecraft. Но истината е, че от месеци насам не съм играла изобщо никакви компютърни игри. А дали ставам с мисълта да живеят купчетата? Ами не мисля, че ми се е случвало, но истината е, че ми се е случило да се събудя и нещо да си помисля за купчета и да се радвам, че съм се запалила по това хоби. Така че не знам дали го приемам за да или не. Нека да преминем към следващите предположения. Предполагам, че си много сериозен човек и за теб е много важно реализацията в живота във всякакъв план и постиженията в кюбинга. Надявам се скоро да поставиш национален рекорд на скюб, защото си много близо и се надявам скоро да направиш някой влог от състезание, но за съжаление няма състезания. Благодаря много за коментара. Първо искам да кажа по повод националния рекорд на скюб. Аз съм поставила вече национален рекорд на скюб и то вече цели 5 пъти, няколко пъти на средно време и няколко пъти на единично време, като в момента държа рекорда за средно време. Може би визираш да поставя рекорд и за единично време, което ще видим за времето дали ще стане отново или не. И също аз много искам отново да има състезания и да кача някой влог от състезание, но разбира се, това в момента не зависи от нас. Когато обстановката се поуспокои, отново се организират състезания, със сигурност отново ще ги снимам и ще бъда и аз много щастлива, надявам се и вие. А сега по повод предположението, че за мен е важна реализацията в живота във всякакъв план, както и в кюбинга, това е абсолютно вярно предположение. За мен наистина е важна реализацията в живота, имам много цели и амбиции и правя всичко възможно, за да ги осъществя, както и за кюбинга, разбира се, защото това е моето най-любимо хоби и разбира се имам цели и за него. Следващото предположение, което имаме за днешното видео е следното. Предполагам, че всичко, с което се захванеш на периоди, в един момент го правиш постоянно, после не е така. Истината е, че мисля, че това е така при повечето хора. Много често ни се случва да се захванем с нещо и да сме много амбицирани да го направим, обаче след време просто почва да умръзва и го правим все по-малко и по-малко, докато накрая направо се отказваме и спираме. Но при мен това се случва изключително рядко, защото аз когато се захвана с нещо, както например с купчетата, не се отказвам лесно. Мога да седя и така години и да се занимавам с това нещо. Понякога се случва да ми умръзва за някакъв период от време и спирам да го правя толкова често, но после се връщам отново към него, така е с почти всичко, с което съм се захванала по-сериозно. Благодаря много и за коментара, а сега нека видим следващото предположение. Предполагам, че си в университет, ако да, какво учиш и какво си учила или учиш в училище. Да, в университет съм, това не е тайна, казвала съм го и в мои Q&A видеа, както и в Instagram също съм го споделяла. Направлението, в което уча в момента, се нарича икономика и инфраструктура и в момента се учат неща като как да развием бизнес и такива работи, но това, което аз искам да специализирам и да уча, е маркетинг. А в училище аз завърших технологичен профил. Следващото предположение е: предполагам, че бързо и лесно научаваш разни неща. Това е вярно предположение. По принцип, още от малка много бързо запомням и наизуст и всякакви разни неща доста бързо мога да ги запаметя, но само ако ми е нещо по-интересно и нещо, за което имам желание да запомня, защото ако е нещо скучно, нещо, което не ми пука, мога да го чета и 60 пъти, въобще не го даже и осмислям, просто ума ми е някъде другаде, така че става въпрос за може би за някакви по-интересни неща или нещо, което имам желание да науча. Супер бързо запаметявам, би го казвала съвсем честно, защото съм го забелязвала и напоследък също, доста бързо мога да запомня някои работи. Предполагам, че обичаш да правиш пранкове на роднини, предполагам, че ще направиш своята сутрешна рутина, предполагам, че ще качиш видео и последно предполагам, че ще направиш стрим, където редиш купчета и отговаряш на въпроси. Това са много предположения. Дали обичам да правя пранкове на роднини, мога да кажа, че понякога наистина обичам, особено на сестра ми, много обичам да се закачам с нея, както и разбира се тя с мен. Много от вас ми пишат дали бих и направила пранк за видео.
Това ще видим за в бъдеще дали би станало. Със сигурност, ако стане, няма да го кача в този канал, а във втория ми канал, който в момента може би някои от вас знаят, че подготвям. Може би ще го пусна този втори канал след няколко месеца, защото имам някои неща, които трябва да доискусуря. Ще ви разберете за в бъдеще за какво говоря. Но да, ако има видео за пранк на сестра ми, ще го видите там. И да, понякога обичам да се закачам с роднини, наистина. За предположението, че ще направя моята сутрешна рутина, поне на този етап не мисля, че ще направя такова видео, даже и за в бъдеще. Честно казано, на мен такъв тип видеа не са ми интересни. Аз обичам да качвам видеа, които на мен лично са ми интересни. И смятам, че наистина няма да бъде и чак толкова интересно. Може би ако правя някакъв влог за нещо, така да ми видите случайно сутрешната рутина, тогава да, но само едно видео за сутрешната ми рутина не мисля, че бих направила. Другото предположение беше, че предполагаш, че ще кача видео, и да, ето качвам видео в момента и след няколко дни също ще има видео, така че очаквайте и него. И последното предположение беше, че предполагаш, че ще направя стрим, където редя купчета и отговарям на въпроси. Вече все по-сериозно започвам да обмислям тази идея, тъй като много от вас ми пишат да направя стрим, където редя купчета и отговарям на въпроси. Знам, че някои така чуждестранни ютубъри, кюбъри са направили такива видеа и наистина е интересно. Ще можем така да се видим не баш на живо, но поне в реално време и да отговарям на вашите въпроси в чата, докато редим купчета. Нали, аз ще редя, можете и вие да редите, разбира се. Така че напишете ми в коментарите, искате ли да видите такъв стрим и може след време да пусна. Следващото предположение е, предполагам, че си поставила национален рекорд по редене на купче на Рубик. Купче на Рубик се нарича ето това купче, това е обикновеното 3x3 купче на Рубик. На него нямам национални рекорди, надявам се някой ден да имам, но за момента не изглежда като да ще имам. Но имам национални рекорди на купчето с кюб, за което преди малко имахме предположение и говорих за него. Това е официална дисциплина на състезанията и е може би купчето, което ми се отдава най-много. Редя го за около 3-4 секунди, понякога и 5, но като цяло в момента държа рекорда на това купче за средно време. Преди държах и за единично време, но в момента не е така. И се надявам, когато имам състезания, отново да поставям рекорди на него. А защо не някой ден и на това? Следващите предположения са, предполагам, че имаш книжка и че си отличничка в училище. Да, предполагам, става въпрос за книжка за кола. Имам книжка вече от 2 години, от 2019 година. А дали съм отличничка в училище? Както казах, аз вече съм в университет, но принципно завърших дипломата ми от училище с успех 5.53, т.е. отличен успех. А сега първата година в университета я завърших с 5.62, отново с отличен успех. Но тук има едно голямо но. Аз никога не съм била отличничка в училище, особено в първите ми класове имах много разнообразни оценки. И това беше може би поради простата причина, че аз бях от децата, на които не им беше интересно да седят в клас. Аз обичах по-скоро да се занимавам с моите си работи, особено след 7 клас, когато се заребих и по купчето, може да се каже, че това ми беше най-интересната като тема. Но истината е, че след 7 клас, когато вече бях малко по-голяма и вече започвах малко повече да мисля, че е по-важно, нали, трябва да наблягам и на училището, тогава започнах вече да се старая повече, да имам по-добри оценки и затова и завърших с така добра отлична диплома, може да се каже. Но като цяло, да, не мога да кажа, че някога съм била отличничка, защото наистина не съм, но съм се старала поне последните години в училище, така да имам доста прилични добри оценки и съм горда с така успеха ми за диплома и като цяло и в момента и в университет. Но искам да кажа на всички, които в момента гледат това видео и са ученици, наблягайте повече над ученето, а винаги ще намерите време и за хобитата си, ако успеете правилно да си разпределяте времето. Аз не мисля, че това, което съм правила, е било правилно, просто така се е случило при мен и ви го разказвам честно, но истината е, че е хубаво да наблягате повече над учебниците, за да може да имате така и добър успех и да разберете и научите много нови неща. Нека прочетем следващите предположения. Първото от тях е, предполагам, че не си харесвала математиката в училище. Това е абсолютно вярно предположение. Математиката не ми беше от любимите предмети изобщо. Може да се каже, че я харесвах само когато беше само смятане и можех да ги смятам нещата, но след това, когато се включиха и букви към нещата и когато се започна тук умножаваме по минус единица, тук не знам си какво добавяме, започна да ми се струва все едно всеки си прави каквото си иска. Спрях да виждам логиката в нещата, то може би е имало логика, но просто аз не я виждах. И може да се каже, че тогава ми стана доста скучна, безинтересна и не я учих особено много. И до ден днешен си мисля все още, че ако бях наблегнала повече на математиката, можеше и това да бъде един предмет, който да ми се отдава, но честно казано, не ми беше толкова интересен в по-горните класове, това мога да кажа. Следващото предположение е, предполагам, че си пазиш много купчетата. Това е абсолютно вярно предположение. Аз си пазя страшно много купчетата и като цяло всички мои вещи много си ги пазя. Много мразя, когато без искам си изпусна билото купчето, телефона или каквото и да било, което знаете, на всеки се случва, но като цяло винаги гледам да си пазя нещата. Купчетата ми са ми нещо много ценно за мен, все пак това ми е хобито. И винаги, когато излизам някъде, искам да си нося купче, но винаги се замислям дали това ще е добра идея, защото може да падне, може да се счупи. И обикновено, когато си взимам купче, гледам то да не е най-любимото ми, но ми се е случвало да си взимам най-любимите купчета, което не е било добра идея в никакъв случай понякога.
И да, може да се каже, че много си пази вещите, така че това е вярно. И последното предположение от този коментар е, предполагам, че би ни показала къде държиш купчетата си. Това е вярно предположение. Аз в едно Q&A видео бях показала къде си държа купчетата, но ще ви го покажа и сега. Точно над моето легло има една като тръба, която играе ролята на равче, и тя е с доста подходящи размери за купчета. И там съм си наредила моите, така да се каже, най-любими купчета или купчета, които използвам често, за да може винаги, когато ми се прииска, да мога да хвана някоя купче да си го редя. А всички останали мои купчета седят в една кутия, която сега ще ви покажа. Ето това тук е въпросната кутия, която е с планети, тъй като и нещо, което може би трябва да знаете за мен, ако не съм сигурна дали съм го казвала или не, но аз много харесвам космоса, планетите и така нататък. И тук вътре в тази кутия, както можете евентуално да видите, тук ми ето тази торба за купчета и вътре съм наредила всякакви торбички за купчета, които идват с комплектите от купчета. Тук са ми и смазките, които може би се вижда. Тук имам една торбичка с разпаднати купчета, които всички, които гледат канала ми по-отдавна, ще знаят. И като цяло вътре са всички останали пъзели. Кутията е супер тежка, затова едва я вдигам в момента. И също имам и още една кутия, която е съвсем обикновена кутия, мисля, че е някаква от обувки, в която си държа всякакви неща за купчета, които пристигат от всички комплекти, които виждате. Даже тук съм надписала, тук имам Gandhi 97 Duo, нещо съм надписвала. Тук има кутийки за купчета, отверки, пружинки, абсолютно всички неща, които пристигат от комплекти. Тук виждам и зарядното на Geeker Cube. Има такива работи. И като цяло съм си разпределила нещата по този начин. Мисля да си взема някаква по-голяма кутия и за тези неща за купчета и да преместя и смазките, които видяхте в кутията с купчета, както и онези турбички. Също мисля да ги преместя в тази кутия с нещата при купчета, там да си останат само купчетата. И да, това е като цяло къде си държа пъзелите. Следващото предположение е, предполагам, че си много подредена. Принципно, наистина много обичам да съм подредена, особено моите вещи, много обичам всичко да ми е подредено, да знам кое, как, къде се намира и така нататък. Но за съжаление, много често аз живее в някакъв хаос, така да се каже, и има много случаи, в които нещата ми наистина не са подредени, което е качество, което наистина искам да променя в себе си. Следващото предположение, което имаме, е, предполагам, че предпочиташ сметанов сладолед повече от шоколадов. Това е грешно предположение. Аз от малка обожавам всичко шоколадово, особено шоколадов сладолед, и винаги бих избрала, пред абсолютно всичко бих избрала шоколадовия сладолед със сигурност, но не ме разберете погрешно, обичам и сметанов сладолед или ванилов, или както там повечето хора го наричат. Винаги, когато имам опция, си взимам и шоколадов, и сметанов, защото така ми е по-вкусно, но искам да кажа, че винаги бих избрала шоколадовия пред сметановия. Имаме още едно предположение от същия човек, което е, предполагам, че си много упорита. И да, това е вярно предположение. Мога да кажа, че това е едно от качествата ми, с което най-много се гордея, и това е, че аз съм супер упорита за много неща. То може би може и да се забелязва, може и да не се забелязва, но честно казано, аз се занимавам с този канал от години, въпреки че той, знаете, че той е на тема, която не е особено популярна и не ми носи почти нищо, така да се каже, нито много харесвания, нито много гледания, но аз го правя просто защото ми харесва да споделям хобито си с вас. Там е работата, че при мен, когато стане трудно, аз не се отказвам, било то с купчетата, било то с всякакви хобита или канал, или с каквото и да било. И всъщност тук мога малко и да ви загадна. Втория ми канал наистина ще ви покаже колко съм упорита, защото някои от нещата, които ще качам там като главна тема на видеята, ще бъдат, надявам се, интересни за вас, но също и може да бъдат и мотивиращи и така нататък, защото също наистина не искам да издавам, но там наистина ще видите и доста от тази моя упоритост, за която в момента говоря, но това е качество, за което сигурно се радвам, че имам. Стигнах и до последния коментар, който ще прочетем за днес, който е с няколко предположения. Първото предположение е, предполагам, че много държиш на приятелите си. Това е абсолютно вярно предположение. С годините и с времето разбрах, така като го казвам, следно съм някаква много стара, но наистина съм минала през така доста приятелства с не толкова правилни хора, но това, което се опитвам да кажа, е, че с времето разбрах, че не е важно човек да има много приятели, а човек е важно да има няколко, но да знае, че може да разчита на тези хора, които има до себе си. И аз съм много щастлива да кажа, че в момента мисля, че съм намерила тези хора, които в момента са до мен. Наистина тя ги приемам като брат, като сестра. Вие сте ги виждали в моите видеа, няма да лъжа. Истината е, че каквото бих направила за сестра ми, това бих направила и за тях. Не бих ги предавала в никакъв случай, не бих направила нещо, с което мога да ги застраша или каквото и да било там. Бих им помогнала във всяка ситуация, много ги обичам, наистина, като, както казах, като брат, като сестра, и съм много благодарна, че ги имам до себе си, защото знам, че и те биха направили всичко за мен. Така че да, това е вярно, наистина много държа на приятелите си. Знам, че всеки би казал, че държи на приятелите си, но аз наистина го казвам от сърце. И в момента, ако моите приятели гледат това видео, нека само си знаят, че много ги обичам, те си знаят кои са. Следващото предположение е, предполагам, че скоро ще ни загаднеш нещо за втория ти канал, може би sneak peek. Точно преди малко ви загаднах за това, че във втория канал ще се включи нещо от сорта на тази моя упоритост, ще я видите. А именно причината е, че главната тема на този канал, в смисъл в канала ще има разнообразни видеа, ще има влогове,
страхове, предизвикателства и така нататък, но главната тема на канала не съм ви я разкрила поради простата причина, че е нещо, което не съм виждала да се снима в България, само в чужди канали. Истината е, че снимането точно на тази тема на видеята е трудно и ще разберете скоро за какво говоря. Наистина мисля по някое време да пусна sneak peek, няма да е в това видео със сигурност, но след известно време, когато наближи момента да пусна видеята. Причината, поради която бавя този втори канал толкова време, е точно защото някои видеа наистина отнемат месеци снимане или пък седмици снимане и аз просто искам да подготвя малко повече видеа, за да може да съм сигурна, че дори когато имам, да кажем, тестове в университета или някакви изпити, да знам, че винаги ще има видеа за вас, които да можете да гледате, защото искам да бъда сериозна и да качвам редовно. Следващото предположение е, предполагам, че си много сръчна в ръцете. Преди изобщо не мислех, че съм сръчна в ръцете, но откакто започнах да се занимавам повече с купчета, някакси това може и да ми е помогнало да стана по-сръчна в пръстите, така да се каже. Също не знам дали знаете, виждали сте го в някои мои видеа, но някои от вас може да не са виждали, но аз мога и да жонглирам също така. И също в началото ми беше доста трудно да се науча да жонглирам, но в момента мога, даже имам и една йоника в къщи и се уча да свиря и на нея, така че мога да кажа, че доста съм успяла, така да се каже, да си развия сръчността в ръцете. И може да се каже, че предположението в момента е вярно, защото наистина се чувствам доста по-сръчна, отколкото бях преди. Последното предположение от този коментар, както и за днешното видео, е предполагам, че говориш английски. Това е вярно предположение. Мога да кажа, че когато бях по-малка, въобще не се справях с английски, въпреки че съм ходила и на уроци и така нататък. И това беше защото, честно казано, не ми се занимаваше, не ми се учеше английски, но когато станах вече малко по-голяма, проявих сама желание да уча английски, бях си извадила една тетрадка, в която си бях записала всички правила, времена и така нататък. Също започнах да гледам много английски видеа, което страшно много помага и наистина го давам за съвет всеки, който иска да учи някакъв друг език. Гледайте видеа на този език, страшно много помага. Аз честно казано не ги гледах с цел да науча английски, а по-скоро ги гледах, защото ми бяха интересни. Гледала съм видеа за да науча нещо за купчета, гледала съм и просто някакви обикновени влогове на някои хора. И това лично според мен помага страшно много, защото аз лично успях да науча главно английски, само единствено благодарение на гледане на много такива видеа. И разбира се, след като знаех повечето правила и времена, ми беше още по-лесно. Но това помага също и за да научите повече нови думи, защото в началото, когато почнете да гледате, тук там ще разбирате нещо, няма да разбирате повечето неща, но това, което мога да ви дам като съвет, е да си включите субтитрите на видеото и когато има някоя дума, която не знаете, просто я проверявайте. В началото ще бъде досадно, но после ще започвате все по-малко и по-малко думи да проверявате и накрая ще знаете вече повечето. И това наистина много помага, по този начин аз научих доста по-добре английски, отколкото го знаех преди, и мога да кажа, че го знам на едно много добро ниво в момента. Това бяха всички предположения, които имахме за днешното видео. Искам да благодаря специално на всеки един от вас, който беше отделил от времето си да ми напише някакъв коментар. Знам, че не отговорих на всички, поради простата причина, че имаше някои неща, които се повтаряха, или пък някои неща, които съм отговаряла много пъти и просто сметнах, че няма да е толкова интересно да включа във видеото. Разбира се, мога да направя някой друг път отново такова видео. Ако имате някакви предположения за мен, можете да ги оставите отново като коментар по-долу, някакви различни, разбира се, и след време можем и да направим отново някаква такова видео. Надявам се, че сте успяли поне малко да ме опознаете малко повече за някои неща. Благодаря ви страшно много, ако сте изгледали видеото до край. Също ако ви е харесало, моля, не забравяйте да му оставите по един палец нагоре и да се абонирате за канала ми с камбанката, защото по този начин ме подкрепяте адски много и ми показвате, че дадено видео ви е интересно. Благодаря ви много за гледането, приятели. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.